За Noisy Matter Programming Software Hardware Technology или накратко NPSHT Честито, медиа, радио, обаче направено но сейфти работа. Защо? Заради блечето от лек 60 да спрете да убивате хората. С интриги спрямо данс. Не се сменят още веднъж същото. Както в това, което съм казал за Лефи 20, спрямо километрите, спрямо магистралата, спрямо изпреварването и така нататък. Но естествено ще вметна, че много кресвам строителството за че асфалта ни сме от извън София или в някой град спрямо на село. Защо? Явно има някаква разлика в строителството, но как може да се компенсира това? Ами, началото е сервис. После допълнително нещо, което поема шума от гумите и навън. Как е? Или обешумява шума. Това е по пътя на логиката за дървена къща спрямо какво? Спрямо нещо. Относно Noisy Matter.